Ето. Тук се качих аз. Да. Защото мога. Да. Уникално. Някъде над Марково. Високия връх. Така го пише на картата. Не е много високо, някакви 340 метра ден елевация, май нещо такова. Обаче да, качваме сега на такива места тук, където се вижда целия град. А това е залеза. Аха. Къде е кучето Джой? Джой! Къде си, бе? Аре, ето го. Аре, бе! Я те снимам. Ела тук. Аре, бе, Джой! Ела тук, моето. Его кучето. Ти така се виждаш. Че... Така, и сега тръгваме тук, на къде тръгваме надолу. Уникално.